хора, днес ще стреляме с това. Ще стреляме по по този кашон. Чуваме. Гало, че къде искаш да оцеля? Чу! По кашон, защото това е остра стрела и забива в кашон, ето така. Така, видяхте ли? Тук какво трябва да напиша? 10. 20. И последното ще бъде 16. Готово! Айде, включвай. Гано, къде искаш да оцеля? 10, 17, 12 или другите? Къде искаш? Или тук по средата? 10, добре. Така, хора, нещо средно с това. Ето тук, защото на кашонът най-добре фаща. Ето, виждате ли? И срам иска тук на 20. 3, 2, 1. Аз, между другото, не съм чак толкова много добра, ама давай. 3, 2, 1. От пръв път. 20! Сега кое искаш? Иска 50 и сега 2, 50. 50, брате. Ето, 50 и то пана буквално е така. 50. Сега кое искаш? 12. Готово. 12.